И често наследяваме сценария на мама в отношенията с мъжете. Например, ако мама е имала незавършен конфликт с татко. Какво означава незавършен? Какво означава добре завършени отношения в системата? Когато има приемане на това, което е било и благодарност за това, което е било и това, което няма да бъде вече. Няма претенции, няма защо аз, защо той, няма обвинения към себе си и към партньора. Ако допуснем, че при мама няма приемане на татко, няма благодарност, че той е бил в живота й, благодарност за синът или дъщерята, да допуснем, че вътрешно мама има незавършен конфликт, дори да не е говорила за това. Дъщерята се присъединява към нея и дружи с мама против татко. Съответствено, от лоялност към мама ще продължава в своите отношения да дружи с нея против мъжете. Какво ще прави? Несъзнателно ще избира мъже, с които няма да може да бъде щастлива.